Когато всичко вътре в теб рухне, когато вече нямаш сили да продължиш напред или не откриваш мисъла, не виждаш бъдеще, не виждаш целта, която си тръгнал по този път, спри, издишай дълбоко и се замисли за онова начало, което направи, онзи старт, който даде в живота си и онова вдъхновение, което носеше в себе си, за да го постигнеш, за да тръгнеш на този път и да го извървиш сам, може би с някоя помощ, нечия помощ. Върни се в този момент и остани за кратко и тогава може би ще ти дойде отново онова вдъхновение, онази мотивация да продължиш напред. И още нещо, бъди мотиватор на онзи човек, който виждаш в огледалото всяка сутрин, всяка вечер, всеки ден. Защото ти си човека, който може да промениш себе си. Ти носиш контрол над нещата в живота си. Никой няма силата да промени теб, ако ти не го разрешиш, ако не го позволиш, ако не го допуснеш или самичък да го направиш. Защото хората нямат силата да мислят винаги доброто за теб. Не са устроени така. Може би родителите имат тази сила, но за съжаление те ще се изгубят някой ден. Приятелите ще те оставят някой ден. Познатите ще изчезнат от нищото и ти ще останеш сам със себе си. Ако и Бог присъства в живота ти, той няма да те остави. Но тогава трябва да се научиш да боравиш с всички тези неща, които всъщност са в живота ти. И точно тогава човек най-много пати, най-много страда, най-много си казва, че е останал сам и вече няма сили да продължи. И може би едни 50-60% от хората имат склонност да приключат живота си, защото не виждат смисъла, а всъщност смисъла се крие пред нас, именно пред огледалото. Именно пред очите ни стои онази мотивация, за да продължим напред. Защото всичко оставяме настрани. Ти си нечие дете, ти си нечия мечта и знам, че твоите родители не са те създали за да се откажеш от себе си, за да не можеш да продължиш, когато се появи трудност. Да, може би имат нотка на присъствие, което да те е накарал да тръгнеш по тази посока, но всъщност те нямат вина за това, защото ти си избираш своя път и това е твоят път. И вярвам много ясно в това, че ако си точно там, където си в момента, ти си на правилното място, по правилния начин, в правилното време. Защото Бог няма да те постави там, където не ти е мястото и няма да те кара да преживяваш неща, които нямаш нужда да преживяваш, за да стигнеш до някъде, за да се изградиш или да дадеш стъпал напред. Да, може би ще допусне така, че да слезеш едно стъпало надолу, но това е за да се изкачиш две напред. И това няма да стане от само себе си. Всичко ще стане, когато спреш, когато се замислиш, когато усетиш силата в себе си. Защото аз, колкото и смешно да звучи, вярвам в теорията на децата, които казват, всеки човек е супергерой. Да, така е. Не на празно от малки сме устроени така да вярваме в детските герои, нещата, които всъщност не са толкова видими за очите и не напразно Бог казва обичайте както децата, защото това е най-наивната и най-красивата любов. Наистина тази теория, че всеки човек е супергерой, е вярна, защото ти не знаеш, а, вървейки по улицата и гледайки някъде,
всъщност усреща човек има нуждата, примерно, да види твоята тениска и да се мотивира, защото той е имал нуждата или ти си някакъв знак за него, който до преди секунди си е казал: Боже, дай ми знак, и ето ти се появяваш пред него. Та вярвам в това, че не всичко е случайно, не всичко, което преживяваме е с цел да страдаме и така нататък. Аз даже съм от хората, които вярват, че когато човек страда, когато има трудности в живота му, това е доказателство, че всичко е наред. Има хора, които, даже и книги, теории, които казват обратното, но замисли се над това. Тръгваш някъде на път и срещаш трудност. Това има две опции. Или те кара да се откажеш и да се върнеш, или те мотивира още повече, за да продължиш напред. И в крайна сметка, ако избереш първата опция да се върнеш, ти ще се върнеш и някой ден отново ще се появи дадена ситуация и ти отново ще тръгнеш на път. Но когато срещнеш трудност, ти отново ще си откажеш. И тогава идва този цитат, който не знам кой е автор, но ще преживяваш едно и също нещо, а, докато не реагираш, докато не постъпиш по различен начин. А втората опция е, появява се трудност, ти не се отказваш и решаваш да продължиш въпреки всичко. Сценария е такъв. Не се отказваш, слизаш, падаш надолу и след трудността, бавно по бавно, ти стигаш 2 стъпала напред. И точно това е най-красивото, когато и дойде трудност, ти да не се откажеш, защото това ти показва, че това не е твоето нещо и така нататък. Напротив, ако се появи трудност, това трябва да ти е знак, че може би си на правилното място. Не искам да съм от тези хора, които ще ти дават знаци, ще ти казват как да постъпиш, но бих ти казала да застанеш пред огледалото и да се огледаш добре. Най-ценното е да погледнеш себе си не в лошата светлина, да видиш белезите си, да видиш несъвършенствата си, да видиш кое къде ти е в повече или по-малко, а просто да си кажеш, че това си ти, това е твоят живот, така си създаден, дори с несъвършенствата. И не напразно казвам, че дори несъвършенствата са съвършенства в нас. Защото те те отличават, те те правят цветен. Или си представи дъга с цветове. И ти си една мисъл, ти си един цвят от тази дъга. За да се направи дъгата, трябва цветове, а ти си един цвят от този процес, от тази дъга. И да, хората трябва да продължаваме въпреки всичко. Не трябва да се отказваме, когато се появят трудности. И не на празното в началото ти казах: спри, изчакай, замисли се, защо си почнал този път. И може би бих искала да завърша с това нещо, което мен ме кара, може би всяка сутрин или когато се замисля, че няма смисъл да се продължава напред или всичко е загубено, че аз не съм перфектна, че има по-перфектни от нас. Да, така е. Хората сме изградени така, че винаги да искаме максимума, винаги да се стремим към максимума, винаги да искаме да променим нещо в себе си и затова се сравняваме. Но това може би не е правилното нещо, защото сравнявайки се, да, ти можеш да се сравниш, да, ти можеш да кажеш: аз искам да подражаваш по добрия начин, но не си давай трудност, не си а, пъхай краката в малките обувки, а си купи удобните. Може би така, ако го кажеш, ще го разбереш.
Не си купувай онези, които знаеш, че ще ти стягат, а си купи удобните. И не се сравнявай с другите хора, защото ти си нещо различно, ти си може би повече или по-малко, не знам, но сравнявайки се, ти убиваш себе си и искаш да се превърнеш в другия. И не забравяй кой си, какъв си, откъде си и когато се издигнеш да бъдеш благодарен за всичко, което си преживял. И най-важното и последно, бъди мотиватор на онзи човек, който виждаш всяка сутрин, всяка вечер, всеки ден пред огледалото. Защото той има нужда от теб, от твоите думи, от твоите мисли, от твоето вдъхновение, ако щеш. Ти имаш нужда от себе си. Ти имаш нужда да се видиш днес, утре и всеки ден са различни очи. Да си напомняш колко си ценен, да не забравяш защо си тръгнал през този път. Наистина, това са най-малките неща, които хората забравяме. Да се вгледаме в себе си с различни очи, а не с очите на съдията, който много често казва ти не си достатъчен или ти не си окей с този живот, трябва да приключи с теб. Не, напротив, ти носиш ново нещо в този свят. Ти носиш нещо различно, твоят пламък е различен. И когато усетиш, че слизаш стъпало назад, си кажи, че не си заслужава и се върни там, където си и започни наново. Когато се появи трудност, когато нещата не тръгнат по правилната посока, то няма такава, няма правилна посока и грешна, винаги е една посока, която те води някъде. Или да, не продължавай да... Не спирай да продължаваш всъщност е израза. И погледни се днес с различни очи, колкото и смешно да звучи, колкото и лесно да звучи, погледни се и си кажи, че можеш да се справиш с това, защото дори да не знам кой си, дори да не знам откъде си, как се казваш, аз вярвам, че ти можеш, че ти ще го постигнеш, защото най-малко, когато аз се погледна в огледалото, си казвам, че мога. И щом аз го мога, щом аз успявам, значи и ти можеш. В крайна сметка всички сме хора, макар различни, сме създадени с една цел. Да напомняме на себе си и на другите, че си струва. Струва си да живеем, струва си да се борим, струва си да се усмихваме.